Сандвичи с печени чушки, сирене, кисело мляко и царевица. Деликатно предястие върху хрупкави филийки багета. Сочните царевични зърна го правят необичайно. Интересна комбинация и оригинален вкус. Рецепта стъпка по стъпка. Ако искате да разгледате някоя стъпка по-подробно, спрете видеото, когато в кадъра се вижда зелен флаг с номера на стъпката. Вкусно и красиво! Подробната рецепта с списъка на продуктите вижте в описанието. Абонирайте се, харесвайте и споделяйте. И като кликнете върху линковете на екрана и в описанието, ще научите как още вкусно да приготвите нашите любими чушки.